Благодаря. Мисля, че надиграхме Левски. Ако трябва да бъда честен, и положенията бяха в наша полза. Повечето. Да, имаха и те една ситуация, мисля, само на Буш, която изпусна с глава, а друго не се сещам в тяхна полза. Така че мисля, закономерна победа за нас. Нуждаехме се от нея, постигнахме я с много борба и тук е момента благодаря на всички момчета. Всички се раздадоха до край. Борба, желание. Така трябва да продължаваме и за напред през пролетта. След като няколко пъти пропусна да се разпише срещу Левски, не се кара срещу любимите ти съперник? Ами да, радващо е. Не бях карал с Бероя гол срещу Левски, но може би така се е случило през тези мачове. Не, че не съм искал, но не се получаваше. Радващо е, че не е с успех. Кой гол ти е това срещу Левски? Знаеш ли ги? Ами не, мисля, че в вестника пише 15-16, не знам. 16. Еми, да ми е честито. Изненадаха ли ви с нещо Левски? Не, не мисля, напротив. Това казвам, че имах само едно положение на Буш и мисля, че през цялото време контролирахме игра. Е, нормално е Левски да слезна два пъти до нашата врата. Имат и добри изпълнители, и Обертан, и Кабрал, и Паулино са добри футболисти. Костов е гол майстор, така за сега води. Така че имат добри изпълнители, но днес не им дадохме шанс. През цялото време мисля, че ние държахме инициативата. Липсваше ли ви една победа срещу така наречените лидери? За самочувствие било то, да, за увереност? Точно, абсолютно. Това си говорихме и в събликанията. Ние наистина имахме големи проблеми с контузени футболисти и отзад, и така и в офанзивен план, но успяхме да се мобилизираме, да стегнем и наистина да си кажем, една такава победа ще ни даде едно допълнително самочувствие през пролетта, да се, особено като влезнем в първата щица, ще играем само такива мачове. И не може да чакаме един гол равен или ако искаме да се борим за нещо. Трябва да побеждаваме в такива мачове. Гледаш ли към гол майсторския път за пореден път? По-важното е отбора да побеждава и да сме, а то като побеждава, сигурно сега ще вкарвам, ще имам положение. Така че по-важно е отбора да играе добре. Нека сега се починим да се възстановим и този мач да не е една добра предпоставка, да се подготвим по най-добрия начин за пролетния дял. Благодаря.